Днес ще ви представя рецепта за френска селска торта. Шест яйца разделяме на жълтъци и белтъци. Към белтъците добавяме 75 грама еритритол. Разбъркваме с миксер. Докато белтъците станат на сняг. Към жълтъците добавяме 60 грама обикновено бяло брашно, в брашното предварително сме добавили едно пакетче бак пулвер. Разбърквам жълтъците с брашното и бак пулвера. И постепенно от белтъчната смес добавяме към жълтъчната и разбъркваме. И от готовата смес изпичам 5 блата. Намазвам с кокосово масло тефлонова тавичка и изпичам блатовете на 200 градуса. Времето за печене е около 10 минути. Докато чакаме блатовете да се приготвят, си смесваме 1 кг скир с 75 грама еритритол. Разбъркваме двата продукта и кремообразната смес оставяме настрани, докато са готови блатовете. Така изглежда готовия блат. Смилам на ситно 50 грама орехи. И след като са готови всички блатове, приготвяме 50 грама боровинки, замразени. Подготвям си и сладкото без захар, лично аз го купувам от Kaufland. И започваме да редим тортата. Слагаме първо блат, после крема от скир с еритритол, който разнасяме. Слагаме от сладкото от боровинки по мъничко на всеки блат. Нареждаме по няколко от замразените боровинки. След което добавяме втория блат. И отново крем, сладко, блат, крем, сладко и замразени боровинки малко, като от замразените боровинки слагам само на втори и на трети блат. Завършваме с блат, крем, оставяме си крем и за страните на тортата, сладко, като тук слагаме сладко по цялата повърхност на тортата. И най-отгоре наръсвам с един пласт от орехите. И тортата ни е готова. Да ви е сладко!